А сега поглед към времето. Грамотевична буря се разрази над София. Валя пороен дъжд и духа силен вятър. Пътните настилки са мокри и хлъзгави. Към момента няма информация за нанесени сериозни материални щети. Припомняме ви, че жълт код за интензивни валежи и грамотевични бури е в сила за цялата страна, като се очакват краткотрайни временно интензивни валежи, придружени с грамотевични бури. Има условия и за градушки, а количествата на валежите ще достигат до 25-30 литра на квадратен метър.